Здравейте от новото видео. Днес ще отваряме апдейт сета, който е Scream Team на Match.Attax. Като имаме гарантирани 41 карти. 2 пакета по 12 карти, 16 ексклюзивни Scream Team карти и шанс за... Не, също това е лимитираната, която е гарантирана, и шанс за... Мисля, че се казват Energy карти. Една на 10 пакета. Състоянието на опаковката, както винаги, от топ се на невероятно ниво. Това е пакета, където ако има Energy, ще е тук. Това са другите два пакета. Този ще го оставим за накрая. Така, първи пакет. Имаме... тук картите са в добро състояние, за разлика от тези в Golden Bulletin. Така, Хосе Мария Хименес, Били Гилмор, Серж Гнабри, лимитирана на Ендрик. Готино. Counter Attacks. Фернандо Торес Къп Чемпион, Миранда Man of the Match и базови карти на Луис Диас, Арда Гюлер, Бит Струп, Юго Екитике и Джон Магин. Така, тези карти ги оставяме тук отстрани и преминаваме нататък. Втория пакет, Пао Кубарси, Варела, Баджана Спортинг, тази е обърната, не знам дали, не, Стелт Страйк, на Антуан Гризман, Дониел Мален Херитич, Magic Memories на Дудек, All Action Hero Дилманде и базови карти на Вагноман, Дан Дой, Аканджи, Мадуеке и Кангин Ли. И сега е време да отворим и това пакетче, където ще видим дали има Energy карта. Тези са гарантираните: Пол Погба, Рашфорд, Малик Тилман, Еланга, Тиаго Алмада, Луис Диас, Алваро Карерас, Кевин Де Бройне, Кланса, Петър Сучич, Мохамед Кудус, Екитике, Жоао Педро, Джонатан Дейвид, Ноа Ланг, Тиджани Райндерс и лимитираната на Мастантуоно. Ами, за жалост, не можахме да открием Energy картата. Тази е гарантираната лимитирана. Другите са част от Scream Team серията за този сезон. Както казах, не можахме да открием Energy карта. Не се падне нищо интересно в другите два пакета, но има още да отваряме, така че следете канала и абонирайте се, харесайте, както да махне тези бокуци, защото загрузяват кадъра. Абонирайте се, харесайте видеото и очаквайте още много нови видеа. До скоро!